Добър вечер, добре дошла да каже на Калия. Добър вечер на всички! Добър вечер, добър вечер. Добър вечер, Титан. Как сте? Какво правите? Чувам ли се? Да, чувате се. Аз само първо искам да се извиня поради разликата в скоростите на интернета. Може малко по-късно да ви чувам за разлика от другите. И затова малко може на моменти да ви отговаря малко по-късно. И така, Добър добре сте. вечер и на нашите гости, на Коси Стефанов, диджей, как се казва момчето, не знам. Диджей Джоши. Диджей Джоши, добър вечер. На Кадир, на Мечтотачката. На всички, които са в лайвчето, казвам добър вечер и им пращам много сърчица от мен. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер, Садурче. Така, как сте вие? Какво правите? Я кажете. Ние сме добре. С нетърпение те очаквахме. Вие как сте? Много се радвам. Добре сме ние. Ние ще изчакаме малко да свържем оборудването, за да се чувам както трябва, нали? Няма Но проблем. докато остане това, ще изпълня няколко парчета. Ще си говоря малко и така. Карамела пита, от коя година пеете? Както ми каза моя баща, от 6 годишна възраст ме е сложил на сцената и съм пяла и не мога. Как съм напяла и аз не знам. Нямам спомен, нали, но това, което ми е казвал от 6 годишна възраст, след което започнах на професионално ниво, нали, говорим да се занимавам преди, няма 4-5 години. Добър вечер. Добър вечер, Марияна, добре си дошла. Наложи се изцяло да спра музиката, понеже го ползвах като фон, обаче когато ти зададох въпроса и докато получавах отговор, нещо не те чувах добре. И затова надявам се и нашите слушатели да са чули ясно и точно отговора на въпроса. Добър вечер, Радостина. Наистина така е по-добре. Да, наистина е така. Да. Познаваш ли се лично с Софи Маринова? Ами, запознахме се, да, тук в Лондон на нейн концерт, който присъствах. И случайно тя се ме дръпна при нея и запяхме двете заедно, нали? Аз не очаквах, но това беше една моя сбъдната много голяма мечта, така да се изразя, за което много се радвам и, нали, нормално е все пак, това е Софи Маринова, няма как да не се разтрепери човек.
И аз от много маничка пея нейните песни. Тя ми е идол, така да го кажа. Много се обичам, много се уважавам. Съобщително, наистина тя е един прекрасен човек, много замен човек с огромен талант. И таланта и няма какво да кажа, просто а, космически. Нямам думи. Така, аз да ти задам един въпрос. Къде Разбира е се. родена Калия? Галя е родена в град Тополовград, област Хасковска. В 84-та година съм родена. Казвам го това, защото знам, че ме питат нали, кой набор си, коя година се родила, така нататък. В град Тополовград съм родена, приятели, област Хасковска. Как започна твоята кариера? Ами, моята кариера започна от 11 годишна възраст. Аз бях в Гърция, 12 години. Там пораснах, нали? От 11 годинки започнах да пея с моя баща, който е музикант. Той си е по принцип басист, нали? След което започна да свири и на музики, както и моя брат, и се съставихме един наш оркестър, така да го кажа. И свирихме по ресторанти, по заведения, по сватби, по кръщенета и така. Започна моята кариера. Баща ми се занимаваше най-вече с гръцката музика, нали? Защото ние бяхме в Гърция. От 11 годинки, след което на 14 ме записаха на пиано, на солфеж. Имам завършено 4 години. Оттам се научих, нали, като една основа, така да го кажа. Ноти, тоналности. 2 концерта имам изкарани на 17 години. И така до ден днешен, както се казва. Как се почувства след като започна да набираш популярност? Интересен въпрос. Ами, как да се почувствам? Отначало си мислех, че нали, вау. Но нещата не стоят така, както нали, много хора си мислят, че като направиш няколко песни, вече нали сме звезди, така да се изразя в кавички, но не е така, защото за да станеш наистина звезда, макар че нали, звездите са на небето горе, както казва Лили Иванова, ние сме едни хора дарени с таланти, да показваме това, което ни е дал Господ, да го изразим по начина, по който можем най-добре. И не беше особено така, в смисъл да се почувствам нещо като много, много, много специално. Надявам се за напред да не е така, нали? Да се остана такъв човек, какъвто съм, защото аз съм това, което съм си. В смисъл, няма на какво да се правя на нещо повече. Какво? Няма повече на къде. Това съм си аз. Така че не обичам и да се правя на нещо, което не съм. Изразявам себе си по начина, по който нали, аз се чувствам, че мога. И така. Има хора, нали казвам, има хора, които като направят една-две песни, вече викат, вау, аз съм звезда. Окей, но иска се много труд, се изисква страшно много труд, вярвайте ми, за да достигнеш едно професионално ниво на певец.
да можеш да се докажеш, нали, като се качиш, да има какво да покажеш, както казва моя бабка Коси Стефанов. Той също ме познава много добре. Колко песни имаш, Влада? Ами, доста песни са. Интересно. А какво трябваше да жертваш заради музиката? Какво трябваше да се кажеш? Казвам на здраве на всички. На здраве. На здраве, да сме живи и здрави всички. Здраве! Ние сме на вино, ама някои хора пият ракия, На здраве, Каля, да си жива и здрава. На здраве, Мечо, на здраве. Николаева е написала, Много Каля се е супер извинявам, човек и понеже талант. в момента съм заед и не мога да си пусна камерата. Няма проблем. Няма проблем. Въпроси можем ли да До теб. задаваме? Николаева е написала, Каля е супер човек и талант. Благодаря Каля, много. как се роди твоето име, жената оркестър? Мечо Сотачката. Казвам Мечо Сотачката, сложи името на Каля. Да, Мечо Сотачката. Моето братче ще го нарича, защото аз така се го чувствам, и моят колега. Първо ми е братче, аз много се го уважавам. Мечо Сотачката ми измисли този прякор жената оркестър. Защо ли? Я да го попитаме, защо, Мечо? Защото ти си цял оркестър, ти владееш всичко в музиката, пееш, свириш, забавляваш хората. Просто ти можеш сама без оркестър. Защото Нали? си жената оркестър. Да. Долу-горе. Не, за мен е си сърце. Благодаря ти много, жив и здрав да си. И също да си живе и здрава. Стефанов, може ли да се изрази Коси Стефанов? Кажи, бате. Разбира се. Коси Стефанов, тука ли си? Той в момента си налива вино. Той се заглуши. Здравейте, здравейте на всички, добре сте дошли. Здравейте на всички, добър вечер. Гюлбахар беше написала преди малко, на здраве, да си жива и здрава. На здраве. Емито беше написала и тя на здраве, жива и здрава. Здравейте, може ли да взема малко от думата? Разбира се. Разбира се, Октай. Нека да кажа добър вечер на всички нашите слушатели на Радио Адреналина. Аз съм VDJ Октай. Също искам да благодаря на нашата уникална певица, която се включи в нашия TikTok Live, и да я поздравя много и благодарим от целия екип на радиото. Благодаря много, да сте живи и здрави. Аз също много се радвам, че присъствам във вашето радио като гост. Много благодарим, това е голяма чест за нас. Много се радвам. Аз също. Няма проблем. Тъкмо и Да, аз. продължаваме с въпроси. Да, Кой тъкмо каквото да иска продължа да ми и аз пита, с да ми моите каже. въпроси, които бях подготвил. Да. И така, как се почувства като записа първата си песен? Имаше ли много вълнение? Да, много се вълнувах наистина, когато записах първата си песен. Беше много интересно, много хубаво мога да кажа чувството. Защото знаех, че, нали, деца вика лека по лека, нали, както се казва, тръгваме на някъде. Също така, приятели, да напомня, ако имате въпроси, винаги можете да се качите на Прозорец. Ако искате, нали, лично да зададете въпрос, можете и в чата, като напишете. И аз да продължа с следващия си въпрос. Сама ли си композираш песните? Да, самичка, сядам си ги правя самичка.
някой нали, от тях. Други с аранжори, които ми правят песните, за което много се радвам. Като текст, като тема, нали, аз я създавам до някъде, след което на мен ми се казва как трябва да бъде изпято, изпълнено, с украшения и така нататък, които се учат, разбира се. Затова казвам, че отнема страшно много труд, за да направиш една песен. Се иска доста труд. Да я запомниш, да я научиш както трябва, след което да я запишеш. Нали, докато се стигне до записа, си отнема време. Може и години. Кои са любимите ти изпълнители и по-точно кои певци харесваш? Ами, любими изпълнители. Както знаете, Совчето, тя си ми е любимка. Тя си е мой идол. Азис много харесвам. Като изпълнител, като актьор, нали, защото ние сме и актьори. Лили Иванова, която обожавам. Яшаров, добър вечер. Тя също ми е любимка и обичам да пея нейните песни, да ги изпълнявам, нали. Опитвам се да се доближа до нея, както се казва, на 99%, което е супер много трудно. Не невъзможно, но нали, до някъде стигаме, деца вика, до Лили. Да, сякаш и ние хванахме, така да го нарека, тези особени извивки, които ги прави Лили Иванова. Да. Доближава се малко начинът ти на пеене. Друг какъв стил песни слушаш и харесваш? Ами, основата ми е гръцка музика, гръцки песни, защото аз пораснах в Гърция, 12 години не са малко време. Там се пораснах от 11 възраст, годинки, нали така да го кажа. 11 годинки съм там, бях там, пораснах там, омъжих се там, дъщеричката ми там е родена. Закърмена съм с гръцка музика, така да се изразя. Като цяло гръцкото си ми е най-най любимо. Можеш ли да кажеш твои 3 момента, които си била най-щастлива, най-емоционална или най-горда? Топ 3 или може би топ 4 момента, топ 5, ако имаш случайно? Имам такива хубави моменти, спомени, така да го кажа. Топ 4. Да започнем от горе надолу, нали? Топ 4 е... Момент само да бушим тук. Топ 4 е моментът, в който, нали, започнахме да купуваме с моя баща апаратура, микрофони, барабани, китари, да създадем, нали, оркестър в Гърция. Имаше една голяма тръпка, така да го кажа, че, нали, ние ще направим нещо, ще се опитаме да създадем, нали, наша група. Както и бяхме създали оркестър Европа, не знам дали сте чували, имахме и дискове издадени. Това беше една много голяма тръпка за мен. Много музиканти бяха дошли при нас за създаването на този оркестър, певци, за което се радвам, се запознах с много колеги. Това е топ 4.
Топ 3 е моментът, в който с брат ми ходихме да свириме. Това беше един момент, в който ние не очаквахме какво, нали, ще стане, как ще се изразят хората в заведението. Той с музиката, нали, аз се пея и се минавам, нали, по масичките с едно беренце. Кой каквото желае, нали, се ми дава. Аз изпълнявам, нали, гръцки песни, като Зембеки, Сертаки, Хаса по Сервико, Нисиотико. Нали, това са гръцки стилове, песни, жанрове, които искаха публиката. И в един момент изскочи един, нали, с доста голяма сума парички. Човека се даде всичките пари. Така да го кажа. Станахме изумени, след което, нали, се прибрахме и моя баща остана вау, очарован. Какво направихте, вика, ми деца, ви казахте на хората парите? Това е топ 3. Топ 2 е моментът, в който срещнах моят съпруг Нако. От пръв поглед обич, любов, така да го кажа. Беше един много важен момент за мен. Имах една приятелка в Гърция с мен, нали, която, нали, ние бяхме заедно, уж излизаме на кафе, нали, двете, и в този момент моя съпруг пристига с едно моторче да види коя е Каля певицата, защото е видял Каля певицата на диск, нали. И моя чичо го носи, нали, в смисъл, кара го с него да му запознае. И, нали, той влиза един такъв, здравейте, но аз бързам да излизам, не обръщам внимание, и моята приятелка ми вика, ама я, вика, се върни, вика, виж към момчето, вика, по-яко, нали, я не ме занимае към сега, не ми е към до, нали, мъже, любовници и така нататък. Не, вика, върни се. Ако не идеш, вика, аз, вика, ще отида. След което викам, айде, ще те послушам, нали. Върнах се. Направих се, че пия вода, щях да се задавя с водата. Да, беше много хубав момент от живота ми, след което се поговорихме, запознахме се по кафенце и след един месец ние се заживяхме заедно, щастливо. Вече 17 години имам брак с него. Ето го Нако. Здравейте, добър вечер. Бързо, сейо. Той хапва вечеря в момента. Както винаги. Топ 1 на живота от моя живот, така да го кажа. Топ 1 е моята дъщеричка Тинка, която на 14 направи вече 17 години. Тя е всичко мое и моят малкият син Майкълчо, който видяхте по-рано. Те са всичко за мен, така да се изразя. По-рано ме попитаха какво съм жертвала и така нататък. Ами, да ви кажа честно, не съм жертвала кой знае какво. Аз исках да се омъжа. Добър вечер, Илко. Исках да си създам семейство, да си имам дечица, съпруг, който да се грижи за мен, да ме обича, да ме уважава такава каквато съм. И се радвам наистина, че, нали, моят съпруг се Нако и сме си създали едно семейство. Обичаме се, уважаваме се и така. Дай Боже, още 20 години заедно. Дай Боже да сте живи и здрави цялото семейство. Благодаря, много благодаря. Да кажем и добре дошъл на Илко Василев. Добър вечер. Попитахме за хубавите топ моменти,
А сега да попитаме дали съжаляваш за нещо, което да е било в кариерата или в личен план. Ами, честно казано, за времето съжалявам, защото времето няма как да го спрем, времето си лети. То се тик-така и ние трябва да сме в времето, нали? Няма как да сме назад или напред във времето. Съжалявам за това, по-рано, нали, не започнах да правя собствени песни, собствена музика, да изразя себе си в музиката, но пък за сметка на това никога, нали, не е късно, време има и докъдето, нали, стигна, дето се вика, аз не гоня нещо вау, нещо огромно, нещо голямо, каквото е написано, каквото е отредено, това. Вече повече, когато, нали, искаме, трябва и да дадем повече от самите нас. Един интересен въпрос са подготвили колегите. Какво мислиш, че ще ти се случи до 10 години? Какво искаш и какво очакваш? Интересен въпрос. До 10 години. Ами, на първо място да съм здрава. На първо място, защото това е много важно. Ако съм здрава, ще осъществя всички мои мечти, ще ги сбъдна. Без значение с какво темпо, защото, както казах, трудът, който трябва да се даде за всяка една песен е огромен, не е малък. Мечо написал внуци. Внуци. Мечо, чакай, рано още. Добре дошла, ще Палма. дойдат и внуците, да. Но малко по-късничко, надявам се, нали? Никога не се знае какво ще стане. Като за моята кариера, така да го кажа, до 10 години се надявам да направя още няколко парчета, да изразя самата себе си в тях и хората да ги докосна, така да го кажа, с това, което чувствам, нали, начинът, по който ще се изпее, да го усетят и те самите. Звезда, някои хора сега ще кажат, ами звезда ще станеш ли? Ами не знам дали ще стана звезда, нямам си на идея, но не целя да ставам звезда, защото те са на небето. Аз не съм звезда, аз съм един нормален човек, обикновен както всички, с няколко таланта, така да го кажа, за които се изисква много труд, повярвайте ми. Ти си нашата звезда, е написал колегата Да. ви DJ Октай. Благодаря много, благодаря. Жив и здрав да се. Какво да очакват феновете ти през Феновете, 2025 година от теб? Да, сега ще кажа. Феновете да очакват няколко парчета, които ще се осъществят, ще се реализират. Мечо е написал нашия дует. Да. Мечо, тихо тайна. Първият ми дует ще бъде с Софи Маринова, да ви съобщя. В най-скоро време се надявам да бъде с Софчето. Обмисляме го. За сега ще видим как ще се раздвижат нещата. Това ще ми е първият дует. Ако направя с някой дует, да, това ще е Софчето. Рафаел, калиспера! Добър вечер, казваме на нашия гост Рафаел. Добър вечер. Солене, калиспера, Рафаел.
Да, със овчето ще е най-вероятно първият дует. Изненади ще има много. Ще се пусне едно парче Бум-бум, се казва парчето. Парчето ще гърми много по-яко от Флирт. Аранжимента ще го направи Коси Стефанов. Казвам го тук на лайфа, да се знае. Аранжимент, музика, микс, мастеринг, Коси Стефанов ще ги направи тия неща. С Мечо Стотачката ще подготвим едно друго парче. Къде е любовта ни? Ще се направи също. Аз я бях забравила тази песен, но в няколко лайфа ме подсетиха за нея. Изпения, запения, изпения, запения и така нататък. И ще се престраша да я запиша и нея, така както се я научили песента, както се я запомнили вече. Ще има много изненади до края на годината. Значи ни очаква много изненадваща година от твоя страна. Да, наистина, да. Приятели, ако имате въпроси, можете да ги напишете или можете да се качите на Прозорец и директно да ги зададете. Добър вечер от мен на целия екип на Радио Адреналин. Добър вечер. Добър вечер, Илко Василев. Добре дошъл. Благодаря. Аз също се радвам, Илко, добре дошъл. Желая ти успехи, чудесни новини, чух току-що от теб, за което се радвам, колкото бих се радвал за самия себе си. Благодаря много. Желавам ти успехи от все сърце. Имам един въпрос към тебе. Разбира се. Какво би ми изпяла в момента на живо? Моля? Какво би ми изпяла в момента на живо? Какво бих ти изпяла? Ами, сега ще чуеш. Чува ли се пияното? Да. Чува ли се? Да. Благодаря ти, Каля, за този поздрав. Една страхотна песничка, любима, бих казал, изпълнена с страшно много нежност, с един прекрасен глас. Както съм Радвам се, че ти хареса. Не е важно Не те чуваме. Нещо прекъсна.
При вас чува ли се добре? Как се Да. чувам? Чуваш се Ти се много чуваш добре, Каля? Много добре. Окей. Илко нещо прекъсна. Чувате ли ма сега? Да, Да, Звъннаха ми, извинявам се. няма проблем. Викам, не е важно каква орнаментика ще пееш, как ще се украсява една песен. За мен най-важното е изпълнителя да докосне ми, а ти имаш този глас, имаш и тази душа, с която може да докосваш абсолютно всички хора. Благодаря, благодаря Само мога да наистина. кажа едно, аз само напред. Само напред. Благодаря много, благодаря. Лека вечер, желая на Здрав всички да си. вас. лека вечер. Лека вечер и на теб, Илко, благодарим ти. Благодарим, че се качи. Понеже стана въпрос за пеене, като за последно, може ли за финал да изпееш една малка част от твоя любима песен? Да, разбира се, че може. Видно ли? Queria tu somangeia, queria mansa, chaveia, soskeman, tu cabia, ya veria santo giran, corcori me cova, janava coparera gya, asvaman achile, tu que me pirova. Molinava e devlete prosti amage me kuchinde kaperavate me bistreo mage kai me kut vilestar utmanyu e devle molinava proshka manteleo molinava e devlete prosti amage me kuchinde kaperavate me bistreo kai me tut vilestar utmanum e devle molinava proshka manteleo. Надявам се да ви харесва. Акапело, Браво, това Каля. беше акапело. Много очарователен глас имате. Благодаря много. Като екип, Радвам се, че ви от харесва. името на екипа бих искал да кажа, наистина останахме доста изненадани. Не очаквахме такова високо ниво като чистота на гласа, като стил, като начин на пеене. Много очаровани Радвам останахме. се, че ви хареса. Радвам се наистина. Може ли да задам аз един въпрос към моята най-добра приятелка Каля? Разбира се, че може. Никога не съм те питал коя е най-любимата ти песен на Софи Маринова. Най-любимата песен. Да. И ако може да я запееш. Я се моля да те видя да се върна аз при теб, мое слънчице, моето сърце плаче пак за теб, плаче и се моли то да си вечно с мен, завинаги моя любов. Няма кой
възрастен. Браво, страхотно изпълнение, Каля. Благодаря много. Колеги, приятели, драги слушатели на Радио Адреналина, скъпи фенове на Калия, ако имате въпроси, винаги можете да ги зададете. Ако искате, можете в нашия в чата да ги напишете. Можете също така лично, ако искате, ще ви качим на прозорец. Разбира се. Наистина уникален глас, направо много ме впечатли и много благодаря за тази вечер, наистина. Радвам се, че ви хареса наистина. Много ми хареса и ме впечатли много дълбоко, така от сърцето, както се казва. Нямам думи за вас. Благодаря много, благодаря. Също така искам да дам думата на колегата Диджей Шефко, ако ме чуе. Да, чувам. Ами, ние слушаме и се наслаждаваме на хубавата музика, на хубавия глас и всичко е перфектно, както казваме, музиката, гласа. Аз няколко пъти писах, но не знам дали се видя в чата и искам да задам въпрос. Гръцкия го владеете, живели сте в Гърция. Имате ли записана песен в Гърция? Имате ли записана песен гръцка или пък мислите ли да запишете някоя гръцка песен? Да, имам намерение да пусна още едно гръцко, изцяло гръцко парче, което аз създадох. Което ще запазя в тайна. Еми, ще бъдем в очакване тогава с голямо нетърпение. Разбира се. Тя е много хубава песента, между другото, но ще я чуете в край на финал, нали, когато стане. А може ли така лекичко да подскажете дали ще бъде ритмична или дали ще очакваме балада? Е. Не, няма да е балада. Мога да кажа между арабско и балада. Арабски стил и балада. Нещо като за танцуване, така леко танцуване. Значи ни очаква нещо уникално. Да, нещо много хубаво ще. И мисля, че доста ще ви хареса. Нямаме търпение, наистина. Някакви други въпроси, някой ако иска да зададе, да пита, да пише. Не се срамувайте, Радио Адреналина, задавайте въпроси, няма проблеми. Коси Стефанов, ако има някакви въпроси, също може да ми зададе. Аз въпроси нямам, аз директно искам един поздрав да направиш за мене, за всички зрители тук, също и за домакина на Радио Адреналина, нещо от Лили Иванова, което се отдава много. Добре. Преди да изпълня нещо на Лили, ще изпълня Ех любов за всички вас на лайв, песен, която аз много харесвам и с много голямо удоволствие я направих. Тихо мина и посяга сърцето ми голяма обич, направо чаках тебе аз, премина като леден мрак. Тихо мина и посяга
Сърцето ми голяма обич, напразно чака тебе аз. Мина като леден мрак. Ех, любов, любов, по-много искам аз от теб. Ех, любов, любов, по-много искам аз от теб. Ех, любов, любов, много искам аз от теб. Ех, любов, любов, много искам аз от теб. Специален поздрав за всички, които са в лайвчето. И като падаща звезда, огряваш цялата земя. Сияен блясък ти разпръскваш и мрака ти от мен отблъскваш. И като падаща звезда, огряваш цялата земя. Сияен блясък ти разпръскваш и мрака ти от мен отблъскваш. Ех, любов, любов, много искам аз от теб. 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 Сърчица за всички! Благодарим за уникалното изпълнение. Благодаря много. Чува ли се добре при вас? Лично аз мога да кажа, че се чува много добре. Ако може само колегите, нашите слушатели, нашите зрители да кажат, да напишат. Вие как чувате? Да, чува се. Перфектно се Окей. чува. Радвам се. Каля, знаеш, че съм дясната ти ръка. Ако има нещо, ще го напиша веднага налично. Разбира се, да, разбира се. И сега ще продължим с Лили Иванова. Следващия музикален поздрав. Айде специално за меч с тачката шоу. И за всички, които са в лайвчето. Искам да поздравя и моя батко Коси Стефанов, Радио Адреналин БГ, Кадир, диджей Шеф пише, Ви диджей, Бат Методи и другия диджей, който е Дол Кадир. Специален поздрав за всички вас.
Ако трябва пак отново аз да се родя, песен бих превърнала най-тъжните неща. Чувах, че орисана съм, да не плача с глас. Скитница съм аз. Панаир не беше само този мой живот. Детелини си намирах, но не си набрах. Все едно дали избирах някой в късен час. Скитница съм аз. В нощите, когато гаснат всички светлини, стаята запалвам свещи и не ми се спи. Може би и други като мен сега не спят. Скитници сме всички в този свят. В нощите, когато гаснат всички светлини, стаята запалвам свещи и не ми се спи. Може би и други като мен сега не спят. Скитници сме всички в този свят. Специално за всички. Хайде, усили музиката малко. Все така в нощите оставаме сами. Всички сме едни са каниболи. Детелини има много по това небе. Дали някой ще ми набере? В нощите, когато гаснат всички светлини, стаята запалва. Може би и други като мен сега не спят. Скитници сме всички в този свят. Специално за мен тачката. Браво, Каля, да си живи здраво. Благодаря много. Много се радвам, че ви харесва. Момче, по-ме гледа цяла нощ, играй с мен на моето парче. Хей, момче, по-ме гледа цяла нощ, играй с мен на моето парче. Хей, момче, по-ме гледа цяла нощ, играй с мен на моето парче. Хей, момче, по-ме гледа цяла нощ, играй с мен на моето парче. Запали всичко в мене, ти със своите очи, погуби своето сърце, знай обичам те. Запали всичко в мене, ти със своите очи, погуби своето сърце, знай обичам те. Айде, Кости Стефано! Стъпай леко, движи се бавно, 1, 2, 3, хубаво да върви. Стъпай леко, движи се бавно, раз, два, три, с мен се завърти.
Стъпай леко, движи се бавно, 1, 2, 3, и плавно да върви. Стъпай леко, движи се бавно, 1, 2, 3, с мен се завърти. Запали всичко в мене, ти с твоите очи, погубих своето сърце, знай обичам те. Запали всичко в мене, ти с твоите очи, погубих своето сърце, знай обичам те. Яша бе, коси! Запали всичко в мене, ти с твоите очи, погубих своето сърце, знай обичам те. Запали всичко в мене, ти с твоите очи, погубих своето сърце, знай обичам те. Сърчица, много ви пращам. Много се радвам, че ви харесва това парче. Само да я пуснем в начало. Biliyorum her yerde tuzak, biliyor daha var, dönmek de yasak, dünyaya yakın, dünyadan uzak, dünyaya yakın. Dünyadan uzak. Gel vazgeçelim hiç zorlamadan. Sen aklı selim, ben yorgun adam. Bir yer bulalım. Dünyadan uzak. Bir yer bulalım. Dünyadan uzak. Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık bana müsaade, bir yer bulalım dünyadan uzak. Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık bana müsaade, bir yer bulalım dünyadan uzak. Bir yol var ama her yerde tuzak. Bir yol daha var, dönmek de yasak. Dünyaya yakın, dünyadan uzak. Dünyaya yakın, dünyadan uzak. Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık bana müsaade, bir yer bulalım dünyadan uzak. Yine gözümüz yüksek
Hayat geçiyor perde perde. Doydum artık bana müsaade. Bir yer bulalım dünyadan uzak. Bir yer bulalım dünyadan uzak. Thank you very much. Благодаря. Уникално, просто нямам думи. И в момента с жена ми сядаме и слушаме и се наслаждаваме хубавия глас. И жена ми има един въпрос към тебе. Пита дали знаеш песента Василица на Софи Марнова и ако е възможно да я изпееш и нея. Да, разбира се. Хайде, дали цъкаме, споделяме лайфа. Между другото, 100 000 трябва да направим тази вечер. Не се чуваш, Каля. За тази песен се иска доста въздух. हमारे किरंदे बाखबरी कावेल eterne vasta kachumide okuranelen proshka kaden bare papinya von kachinen hey amen Vasili tobak taisa stipe bud barvalipe taisa manushen baktalipe anden teuvil baktali e Vasilica romani kayagili sairomenge mekera Obila cipe, amente bistras. Kaya gili, sayro menge, mekera. Obila cipe, amente bistras. Romani. Много сърчица ви пращам. Марistako, Białostako, Bugarasna Marita Porasna, Bugarasna, ta Porasna.
Там, де той има шума и трява, там си залюби първо либе. Люби го, люби, пък не го взе, най си залюби друго любе. Люби го, люби, пък не го взема, най си залюби друго любе, най си залюби друго любе. Мане ми ляга, мане на сърце. Айде да здравим всички! Здраве, на здраве! Чудя се мая, какво да правя, дали да вдигна сватба голяма, дали да вдигна сватба голяма, или да върна стара мале. Станкиното лице, мамо, на лимон мерише, на лимон мерише, мамо, ти на жълта гюля. Станкиното лице, мамо, на лимон мерише, на лимон мерише, мамо, ти на жълта гюля. Останкини била, мамо, гости дойдоха, там Стефано, Мари, Сердеско, Конко. Останкини била, мамо, гости дойдоха, там Стефано, Мари, Сердеско, Конко. Хареса ли изпълнението?
amare dive. Айде, здраве на всички! Цъкаме, споделяме! Сайро Менге, точно така! Здраве, Сайро Менге, на здраве! Шунеми ке манaro male, ai soșucar prețavale, oi manghelo pralite, te diangio o te boca. Așumen, rumalen, orecchio beșa, socarena, opralite, amaro. Așumen, rumalen, orecchio beșa, socarena, opralite, amaro. Che mano va, șale romenghe, Romliar amare dive. Айде още една песничка ще направиме. Цъкаме и споделяме. Ezdelirgim tutne manga fedica me bileske tertinkani daštite mutka me suneste tudika denimikava canava dureste sinan anlaştimoda. Специално за полицайката! Благодаря ти за твоята сърчица! Има всеки място и за своя ден. Знае си край човека, че тогава е роден. На този ден ще мине да го поздрави света. После часовете сините близки ще се съберат и по броя на годините тихи свещи ще горят. Честит да бъде този ден, в който всеки е роден и е поел да съжата.
някой се ражда, нали с децата ни света се подновява всеки път, като е млад този свят. За приятелите наши нека вдигнем тежки чаши и отпием глътка вино. Нека зло да ни забрави, да сме живи, да сме здрави и живеем 100 години. Пожелавам ти до 100 години да живееш. Айде на здраве на всички! Как годините минават, няма начин да ги спреш. И със всяка се прибавя твоя празник нова свеж. Ала ти не дей тъгува, даже в тебе да боли. Днес е време за празнуване, този ден е твой, нали? Днес е време за пълване, всички срещи запали. Честит да бъде този ден, в който всеки е роден и е поел да се жада. Честит да бъде този час, когато ти, когато аз, когато някой се рада, нали с деца и света се подновява всеки път, като е млад този свят. За приятелите наши нека вдигнем тежки чаши и отпием глътка вино. Нека зло да ни забрави, да сме живи, да сме здрави и живеем 100 години. Айде специално за рожденника да направим нещо по-веселичко. И за 100к, направихме 100к. Харесва ни, много ви благодарим наистина. Пращам ви сърчета от Англия за цяла Европа. Готови ли сте? Честит рожден ден! Happy birthday to you! Милиони в евро ашкан и всички екстри. Happy birthday ашкан, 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 ашкан. Happy birthday ашкан, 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 ашкан. Happy birthday ашкан, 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 ашкан. Happy birthday ашкан, ашкан, ашкан. Айде ръцете горе! Яко! Рожден Happy birthday to you! Милиони в евро ашкан и всички екстри. Happy birthday ашкан, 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 ашкан. Happy birthday ашкан, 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 ашкан. Happy birthday ашкан, ашкан, ашкан. Happy birthday голям да пораснеш на мама и на тати. Шо? Честит рожден ден! Happy birthday to you! Нека да си да караш с всички екстри. Happy birthday ашкан, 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 ашкан. Happy birthday ашкан, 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 ашкан. Happy birthday ашкан, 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 ашкан. Happy birthday ашкан, ашкан, ашкан.
Нямам думи, просто направо. Много ви благодаря, наистина, Каля, много ти благодаря. Нямам думи, ще уникално, наистина. Благодарим, барона. С какво продължаваме? Какво искате? Абе, така и така се тръгнал на кичеци. На кичеци да го дадем, така ли? Аре, било майката да е весело на душата. Айде, пускаме кичеци, давай. Айде всички на дансинга. Всички на дансинга да заповядат, разбира се. На баламът. Telefonia suona, самото те ми стина. Дали си го кама вест, мангелеко те я вест. Telefonia suona, самото те ми стина. Дали си го кама вест, мангелеко те я вест. И силито манге, сото те va a querer. Silito mangue, sotto te va a querer. Allo, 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 allo. Haideți să puliți ta. Avraia firea, avraia soveia. Avraia firea, avraia soveia. Nemitomesa, mange chavesa. E devile make pucha, kai me tutte araka. Dali sigo kamave, mangele kote ya bes. E devile make pucha, kai me tutte araka. Dali sigo kamave, mangele kote ya bes. Haydi battı Meko. Avraia firea, avraia soveia. Nemitomesa, mange chavea. Avraia firea, avraia soveia. Nemitomesa, mange chavea. Devile make pucha, kai me tutte araka. Dali sigo kamave, mangele kote ya bes. Devile make pucha, kai me tutte araka. Dali sigo kamave. И сега продължаваме. Да патрона ще ти карам, ако качката те напарам, че отиваш да умуваш, а пък се натикуваш. Да патрона ще ти карам, ако качката те напарам, че отиваш да умуваш, а пък секса практикуваш. Йо, йо! Айде специално всички в лайфа, радио Адреналина иде! И за полицайката! Зная аз единочия, тарикати ме раклия, пушката му е голяма, но седа с нея няма. Зная аз единочия, тарикати ме раклия, пушката му е голяма, но седа с нея няма. Покажи, покажи, право мериш ли? Покажи, покажи, право целиш ли? Шуп, стопаторна ще ти вкарам, ако крачката те напарам, че отиваш да умуваш, а пък секса практикуваш. Стопаторна ще ти вкарам, ако крачката те напарам, че отиваш да умуваш, а пък секса практикуваш. И сега, има ли силни мъже, дето те хваща честото сърце? Има ли, няма ли, да или не? И да са готови на всичко те.
сутринта. Мъж ли не го жали на брата му, Сивко да му закачи 100 патрона, удари няма, да се хвана няма, в капана, да се хвана няма, в капана. Дами и господа! Браво! Браво, Нако! Браво, Нако! Благодаря ви много, благодаря. Разбира се. Специален поздрав за екипа на Радио Адреналина БГ. Най-доброто качество на радио. И за Мечо, стотачката. Barbalo, embatalo, salamala, olinele, iokolaso, namayele, salamala, olinele, iokolaso, namayele. Chivaba que te ocurre. Acho piso vete diken amale. Acho piso vete tutti diken. Con amaleste tuga patine. Amalipe vishinane. Amalipe tuman apie te llamaba Kiropi échate Amalipe vishinane akal se toste sidai sam ogaite te llamaba Kiropi te echave Amalipe Надявам се да ви хареса. Колеги, модератори, ако имате някоя песен. Най-добрата фирма. Най-добрата фирма. Добре. Да, музика. Хайде най-добрата фирма, специално да звучи за екипа на Радио Адреналин БГ. За целия лайф. За целият лайф, да. За целият лайф. Живи и здрави. हमारी फिरमा बहुत बड़ी оборотно шукари текна данъчните кетят ми се яко малеле а от мои редовно имаме браво нашата фирма е номер едно оборотна и бейнализи данъчните кетят ми се редовно имаме браво. Най-добрата фирма, нашата е
песне. Нашата фирма, нашите момичета са номер едно. Най-добрата фирма, Мечо Стотачката е, бе. Айде, Мечо, яше. Продължаваме. Хайде, бакер, манца. Хайде, само 5 минути. Хайде, бакер, манца. Хайде, само 5 минути. Здраве, но здраве! Имам слънце в очима, безсечено по постели. Имам тебе да те саням 7 дана по недели.
тебе се душа чува. Ove ruke da te štipe, kada hladni vetar duva. Ako smeta tvome ocu, ako kažeš kako grešiš, ti mu reci, dušo moja, ciganin je, al najlepši. Ako smeta tvome ocu, ako kažeš kako grešiš, ti mu reci, dušo moja, ciganin je, al najlepši. Това беше за Барова специално и за целия екип на Адреналин БГ. Με τη ματιά σου όλο τον κόσμο το μαγεύεις. Έτσι και εμένα με έχεις κάνει σαν τρελή. Κι αν η καρδιά μου σταματήσει να χτυπάει για ένα σου φίλι, κι αν η καρδιά μου σταματήσει να χτυπάει για ένα σου φίλι. Айде за Данчо Стефана специално. Μάτια μου όμορφα, μάτια μου αγαπημένα, μαζί σε εγώ θα ζω, ζωή παραμηνένια. Μάτια μου όμορφα, μάτια μου αγαπημένα, μες στο σκοτάδι είσαι πως εσύ για μένα. Μάτια μου όμορφα, μάτια μου αγαπημένα, μαζί σε εγώ θα ζω, ζωή παραμηνένια. Μάτια μου όμορφα, μάτια μου αγαπημένα, μες στο σκοτάδι είσαι πως εσύ για μένα. Με τη ματιά σου όλο τον κόσμο το μαγεύεις, έτσι και εμένα με έχεις κάνει σαν τρελή. Κι αν η καρδιά μου σταματήσει να χτυπάει για ένα σου φίλι, κι αν η καρδιά μου σταματήσει να χτυπάει για ένα σου φίλι. Μάτια μου όμορφα, μάτια μου αγαπημένα, μαζί σε εγώ θα ζω. Μάτια μου όμορφα, μάτια μου αγαπημένα, μαζί σε εγώ θα ζω, ζωή παραμυθένια. Μάτια μου όμορφα, μάτια μου αγαπημένα, μες στο σκοτάδι είσαι πως εσύ για μένα. Oh my goodness. Хайде цяло за всички. Έτσι που έχεις τα χέρια σου όλα κλειστά και τα φώτα της καρδιάς σου είναι σβηστά. Έτσι πως να μην πονάω, πες μου πως το σφιγμό σου, πως να πηγιάσω, πες μου πως η ζωή φως και τα χείλη σου φωτιά. Είσαι γρήγορος, είσαι
दिया grisoifo que takili diya ise gripe si sale diya ipsedia sagapao kita estás no sampioni sagapao kita inmaros tenis sagapao kita Beteno no si jumboni o ti felicita que me necesito pa Това беше, скъпи приятели, за тази вечер. Надявам се да ви е харесало лайвчето. Благодаря много на мен от сърце и пожелавам аз хубава вечер. Много ми беше, че бях във вашия лайв и се надявам всеки път така да сте весели, засняни, да веселите хората, да бъдем по-позитивни. Благодарим много. Моля, благодарим и аз за нещо. Живи и здрави бъдете. Много хубаво песни, гръцки пиви. Благодарим, живи и здрави да сте. Искам да благодаря на всички, които лайвчето. Благодаря им за 108к и 500. Благодаря ви много, живи и здрави да сте. Друг път пак ще се включиме, разбира се, с ваша покана. Мога да ви пратя много поздрави, много здраве и Господ да ви пази. Вас също пожелаваме хубава вечер и спокойна нощ. Лека вечер от мен, Барона. Лека вечер на всички, беше ми много приятно, че присъствах на лайвчето. Лека нощ на те, приятели. Аз искам да кажа няколко думи. Добре. Разбира се. Благодарим отново за приетата покана. Благодарим също така и за прекрасната прекарана вечер. И както казва колегата DJ Октай, вече сте част от нашето семейство Адреналина.